Какво го или какво я кара да се колебае? Какво го кара или какво я кара да се колебае между мен и него, нея? Да, тук колебанието е предимно заради някаква зависимост от другия човек. Възможно е и заради някакво обществено положение. Също така, това, че си мисли, че нещата между вас са приключили окончателно и че вече някак не могат да се подновят тези отношения. Това висящо положение между вас, тук има намеса и на деца при някой. Като че ли между вас някой е влязъл в енергията на отшелника и тук се е отдръпнал емоционално от тези взаимоотношения, разочарован или разочарована и някак огорчен, огорчена. Наранили сте се, може би, взаимно. Но какво още го кара? Чувства се в блокирана, ограничена ситуация, т.е. с вързани ръце, емоционално затворен или затворена. Вътрешната битка тук е доста голяма, честно казано, и се опитва някак да продължи или да има силата да го направи. От друга страна, тук между вас има емоционална връзка на някакъв урок, който се е научил. Има и доста тайни. Възможно е да не сте си казали всичко в тези отношения. Възможно е да е имало предателство, да има манипулации от други хора в тези отношения, вътрешна борба. И страх сякаш от това да бъде щастлив, щастлива. Страх от това да не би всичко това да е някаква лъжа. Затова тук има колебание, силно колебание от това какво ще се случи и търси някакъв баланс този човек. Но вътрешната битка, която изпитва между разума и сърцето, някак си не му позволява да върви напред и е заклещен и блокиран в тази ситуация. Сякаш не може да види пътя напред. И за това е решил или е решила някак да се пусне по течението в момента, защото има доста неясноти, доста неясни неща между вас и е по-лесно сякаш тук да се преструва, че всичко е наред, отколкото да приключи с взаимоотношения с другия. Тук има замесени деца при някой, при други е привързаност, при третия е страх от предателство, нараняване. При четвърти тук е самото мислене, че нещата между вас вече са приключили или всичко общо. Добре.
нека да видим и като последен въпрос. Кого ще избере в крайна сметка? Мен или него, нея? Кого ще избере в крайна сметка? Мен или него, нея? Пауза в изчакване това да направите нещо вие за тези отношения. Така, да видим. Изборът тук на сърцето сте вие. Затова е в някакво изчакване и в някаква пауза. Сякаш тук вие сте светът за този човек. Сякаш вие го изпълвате или я изпълвате. Но е наясно, че тук след появата ви в живота му или в живота й, нещата ще се разрушат. Тоест и ще трябва да приключи с другите взаимоотношения. В момента, в който дойдете и изясните тези ваши отношения. Или е в изчакване това да се случи. Т.е. вие да се появите. Но ще си поставя граници все още. Ще се предпазва някак да не се нарани или да не нарани вас. Дори и в момента да тръгнете. Т.е. тук изборът и вече е решен. Това сте вие. Но е в едно изчакване нещата между вас сякаш да се развият. Вътрешна борба, урок, манипулации, страхове и лъжи, които по някакъв начин го карат да се бори. Но тук има шанс за развитие на тези отношения и за улавяне на този шанс. Тоест нещата между вас могат да бъдат сериозни, ако тук едната страна се реши да действа към другата. Добре, да видим какво иска да ви каже този човек. Нека да започна с тези. Какво иска да ви каже човека, за когото си мислите? Ако можех да върна времето, бих променила само едно – да те задържа. Погледни в огледалото, аз съм в очите ти. Чакам само един знак и се връщам. Готова ли си да изгубиш контрол? Пак с мен. Когато мълчиш, боли повече. Пак ще се срещнем, но този път няма да те пусна. Вземи си време, после вземи си и мен. Гледам профила ти по-често, отколкото мога да призная. Обещах си още една нощ с теб на всяка цена. С теб бях жив, жива, сега просто съществувам. Само една твоя дума и ще изгоря с удоволствие. Обещах си да не те търся, но съдбата намираше начин да ни сблъска. Искам да те срещна случайно, без да знам, че това ще промени всичко. Очите ти казват ела, а устните ти опитай ме. Ти ме уби с мълчанието си. Всяка нощ ти казвам всичко в мислите си. Връщам се, ще вляза като ураган в живота ти и ще преобърна всичко. Обещавам, чакай ме.
Ако ме повикаш, ще прекуся вечността, защото нищо не е по-истинско от теб. Изкръщях името ти в празното легло, отговори ми тишината. И последна. Дори да избягам на края на света, споменът за теб ще е моят затвор. Това бяха и посланията от този човек. Надявам се този разклад да ви е харесал. Пожелавам ви много щастие и любов. До скоро!